На 23 сигнала за произшествия са реагирали дежурните противопожарни екипи през последните три денонощия, основно в сухи треви и стърнища. Искра от машина за балиране подпалила стърнище с бали слама край село Радко Димитриево. 10 000 декара широколисна гора е спасена от опожаряване след небрежност с открит огън край село Златар. 15 огнеборци от пожарните в Смядово и Велики Преслав се борили с огъня в стърнище, граничещо с гората. В гасенето се включили и служители от горските стопанства и в съседство. 100 декара с посеви са спасени от унищожаване след пожар в село Марково, както и 3 къщи и 15 декара с посеви в село Никола Козлево. Всичките предизвикани от небрежни хора. От противопожарната служба в Шумен напомнят, че паленето на открит огън е категорично забранено. Да се внимава с незагасените цигари и стъклени бутилки, които могат да имат ефект на лупа. Затова искам да призова всички граждани към отговорност да не се пали огън на открито по никакъв повод, да не се извършват дейности в земеделските земи в времето между 11 и 22 часа, които са свързани с използването на земеделска техника, понеже това крие риск от възникването на пожари. Призовавам хората да бъдат много отговорни и при забелязването на какъвто и да е сигнал за пожар, било то дим, огън, да съобщават по най-бързия начин на телефон 112. Припомняме, че санкциите за нарушителите са в размер от 200 до 2000 лева. И още, човешкият живот няма цена. Близо 14 милиона лева от данъци са постъпили в общинската хазна през изминалата 2023 година. Това се равнява на 99% изпълнение на заложените данъчни приходи, отчете заместник кметът по бюджет и финанси на община Шумен Десислава Петрова. Цифрите бяха съобщени по време на общественото обсъждане на годишния отчет за изпълнение на бюджета и сметките за средства от Европейския съюз за 2023. Показателите на община Шумен, които се следят съгласно Закона за публичните финанси, са в устойчива стабилност, като мога да кажа, че усреднената събираемост на двата най-масови данъка, недвижими имоти и данъка върху превозни средства, е 79,59 при средна такава за страната в размер на 75,35%. Община Шумен е на 83-то място от всичките 265 общини. Изпълнението на бюджета на общината за миналата година е в размер на почти 153 милиона лева или близо 81 на 100 спрямо планът за 2023. Изпълнението на бюджета е в съответствие с основните фискални правила. Сметна палата е заверила годишния финансов отчет на общината, като е дала мнение немодифициран, което съставлява най-висока оценка за финансовия отчет на общината. Капиталовите разходи, планирани за 2023 година в размер на малко под 45 милиона и 500 хиляди лева. Изпълнени и реализирани са обекти на стойност почти 23 милиона лева или капиталовата програма за 2023 година е изпълнена на 50%. Със средства от Европейския съюз са направени капиталови разходи за около 6 милиона лева. 29 точки ще има редовното заседание на Общинския съвет в Шумен на 25 юли. Сред темите са актуализация на местния бюджет, предложение за увековечаване на химна на Шумен на паметна плоча и други. Общинските съветници ще трябва да решат и дали ще влязат в сила по-високи стойности на местни такси и цени на услуги. В проекта са предложили доста изменения по отношение на цените на услугите. В действителност не се ангажирам да ги цитирам, тъй като, както споменах, доста промени за изменения са предложени. Във връзка с какво се налагат тези промени? В докладната записка са изложени мотиви, той по закон се изисква с промяна на наредба и внасяне на проект, анализ и мотиви в посока на правеното предложение. Част от тях е увеличение на минималната работна заплата, изложили са и други мотиви, които ще бъдат обсъдени на заседанията на постоянните комисии. Общинските съветници от ГЕРБ предлагат да се изготви и наредба за специфичните изисквания на облика на градските пространства, сградите и архитектурните ансамбли. Ще се решава и дали да се закрие детската градина в квартал Мътница, за която са записани само две деца.
броят на секциите в държави извън Европейския съюз да бъдат ограничени до 20. Това е една от промените, които партия Възраждане предлага да бъдат заложени в изборния кодекс. Оттам настояват още от един IP адрес да може да се подава само по едно заявление за гласуване в чужбина и този адрес да не бъде на територията на България. От партията пуснали сигнал в прокуратурата за десетки хиляди заявления от един IP адрес. Като локализацията на тези IP адреси е булевард Александър Стамболийски, централата на ДПС. Но никой не реагира на тези наши сигнали и затова искаме това да бъде прието като изменение в изборния кодекс. Тъй като това беше оправданието и на ДАНС и на ЦИК, че това, видите ли, било, не било редно, не било забранено. Вешев коментира и политическата ситуация у нас. Една от темите, случващото се в ДПС. Те дори вече не са етническа партия, те са етнополитическа мафия. И единия клан, който се е откъснал от тая мафия, дори няма нищо общо нито с етноса, нито с политиката. Той има общо с бизнеса и с мафията, да си го кажем направо. Според Вешев, подкрепата за Възраждане расте и на очертаващите се почти неизбежни нови избори, те ще бъдат втора политическа сила. С напълно обновена стая за две майки с техните новородени бебенца разполага вече родилно отделение на Шуменската многопрофилна болница. До края на деня стаята е обзаведена и ще приеме първите си обитатели. Стая за родилките в неонатология. Това са, знаете, там, които се постъпват по-тежките деца, недоносените. Идеята е да бъдат при добри условия настанени майката, съответно с новороденото. Всички стаи на етажа се нуждаят от ремонт. Такъв е правен, само частичен, през близо 40-те години, откакто е открита болницата. Средства за това обаче няма. Новата придобивка е благодарение на дарител. Споделя, че иска Шуменската болница да предлага добри условия не само за пациентите, но и за лекарите и сестрите, за да ги запазим в града. Болницата е място, където всеки рано или късно стига до там. Мисля, че всички тези, които са си планували лятна почивка, могат да я направят с една идея по-кратка, за да помогнем на нашата болница, кой с каквото може. Владимир Йолов се присъединява към своя призив и започва ремонт на втора стая в отделението.